Моето послание е моята община Добрич да бъде модел за енергийно устойчива общност. Това послание изхожда от политиката, която досега сме реализирали, от амбициозният план за 2020 година, за който работим. В него основната наша цел е да намалим въглеродните емисии, да опазваме околната среда и да станем енергийно независима община. Това е изключително трудно, но не нереализуемо, защото като член на Комитета на регионите аз считам, че това е изключително предизвикателство и политиката, която ние като кметове в градовете трябва да правим, е политика сред малките хора на териториите, на които живеем. Главните предизвикателства изхождат от нашия план за действие и от ситуацията, в която се намира човечеството, а то е изправено срещу сериозни промени в климата и глобалното затопляне. В тази посока ние сме реализирали и ще реализираме основни инициативи, насочени към умения, навици, към изцяло реновиране на жилищния фонд чрез много проекти и програми. Ние ще се умеем да накараме нашите подрастващи не само да създадат навици и умения, а да бъдат част от глобалната политика за бъдещото поколение, защото знаем, че сигурността и комфорта на тази планета зависи сега от нас, от кметовете, от хората, които успяваме да създадем тази политика. Добрич успя да обедини чрез своя агенция за енергийна ефективност местните общности и да направи именно тези усилия, които ще бъдат част от Европа и част от нашето бъдеще.